прогреса по развитието на метрото. С инженер Братоев обсъдихме прогреса във всички направления, 6 станции в посока Слатина, Цариградско, Витетук на Владимир Вазов, разширението Сливница, Обеля, интермодалния път и за щастие всички проекти се движат с добро темпо в сроковете, които са заложени оригинално 2026-2027 година. Ще имаме много лентички да режем, което е добре за развитието на града, за развитието на градския транспорт, за възможността на изключително много хора да ползват удобен и бърз транспорт, да се оставят колите, което знаете, че има огромен отпечатък върху градът ни и от към задръстване, и от към качество на въздуха, и от към бързина на придвижване, така че този толкова стратегически проект се развива добре. Също така сме в процес на проектиране на допълнителни 9 км развитие на метрото, така че оставим всичко, което се движи с добро темпо днес. Ние гледаме и дългосрочното развитие, тъй като за нас това винаги сме казвали, че е нещо, което надскача един мандат, една партия. Това е колективна наша отговорност към града да се грижим за развитието на градския транспорт и на метрото като гръбнака на тази система с развитието на тези 10 метростанции, за които говорихме, спускането им, делът на метрото ще бъде вече 50%, 46-7%, не лъжа паметта, от дневния пътникопоток. Може да се представите какво е значението за града. Така че много съм доволен и се радвам, че няма закъснение, няма за момента някакви поводи за притеснение. Участъците са тежки, особено тук на Владимир Вазов. Много предизвикателства има, но за щастие вече има и доста натрупан опит. Строителите, метрополитен и всички, които участват в тези проекти. Така че съм доволен от това, което видях. Казвате, спазвате сроковете. Какви са сроковете? До година края, като цяло за 9-10 отсечки, които се правят в момента, крайният срок е 2027 година, всички да бъдат завършени. Студентски град, каква е ситуацията? Там кога ще има? Процес на проектиране. Възлагане на проектиране. Възлагане на проектиране. Колко процент е изпълнението на? Може ли само да дойдете да си размерите местата? Няма какво да се размерва да спрете местата. Сега, значи към днешна дата на този участък, изпълнението на различните, те са 3 обособени функции, разделени на всяка станция с прилежащи тунели. Първа обособена след тук, следващата, трета във Владимир Вазов. Тук изпълнението е над 60%, следващата е към 56%, другата крайната е 52%, т.е. общо сме над 50% изпълнение, но крайната е 2 пъти по-голям обем. Т.е. тук е 750 метра, оттатък е километър 300. И има и стеглител, има и подземен паркинг там върху метростанцията, всичко това са много по-големи обеми работи, но и там нещата вървят, що го не прилично. Разбира се, ние ако дойдете на нашите работни срещи, ще видите, че там по друг начин говорим, но като цяло върви напредъка прилично добре. Така за предизвикателства, какви са били тук предизвикателства? Много. Там на снимките може да ги видите в какво чудо се работи, в какви условия се работи забоя на тунела. Изключително много води, слаби почви, свличания, необходимо специално предварително изпреварващо укрепване на всяка стъпка, като се строи, като се разработва забоя. Примерно напредък 1 метър, запръсква се забоя с армиран турпет, да може да е устойчив, докато се прави конструкцията. След това нов напредък, едновременно с това се изпомпват подземните води, които влизат в тунела. Защото е една постоянна такава технология, която е за най-екстремни условия при строителството на тунела. Слатина, как върви там изпълнението? Слатина изпълнението към днешна дата около 12%. Ние го започнахме, знаете, края на миналата година, началото на физически работа почна началото на тая година, но първа копка направихме ноември месец миналата година. Нещата вървят, що бъде прилично. В момента се готви шахтата. Края на месец август трябва да готова шахтата и да почнат да се доставят елементи. Да се доставят елементи за сглобяване. Септември, края, началото на октомври тя трябва да бъде сглобена и най-вероятно втората половина на октомври да тръгне. До края на октомври да тръгне, така да кажем.
27 година казвате 9 отсечки, кои са те просто за да... Значи тази отсечка е 26-та година, където сме тук. Тя е по ПВО. ПВО-то знае, че срока на ПВО-то е 26-та година. Тя трябва да приключи началото на 26-та. Слатина трябва да приключи 27-та година. Тя е частично от оперативна програма транспорт. Миналата година имахме финансиране изпреварващо от средства от оперативна програма. Останалото е заедно на общината от Европейската инвестиционна банка и местно финансиране. Там нещата вървят, що горе за начален стадий прилично. Вече на 2 от метростанциите са направени изцяло стените и по-покривни плочи направени и вървим към влизане под тях. Започнем да изкопаваме и съответно да правим вътрешни конструкции. На другите се правят шлицови стени. Най-последната, която има много инженерни мрежи на Синяково, там пък има страшно много топлопроводи, канализации, водопроводи, реконструкциите им приключват сега този месец и от другия месец също започват шлицови стени. Тоест нещата вървят навсякъде. Производство на сегменти на стомената конструкция върви. Към днешна дата има 160 пръстена по 7 сегмента, кажем сме колко са още, 8-900 сегмента произведени. На ден се произвеждат около 4 пръстена. До края този месец трябва да станат 6 на ден. Трябва да имаме 40% минимум, преди да започне машината да работи за първия тунелен участък, като в процеса на работа на машината продължава производство и трябва да има винаги готови. Тя не може да спира между тунелите, между станциите. Трябва да спре само на станция, защото иначе потъва, понеже 160 1600 тона. А новия интермодален терминал, там на какъв етап сте? Там изпълнението е някъде около 20% вече. Там го видяхте на снимките. Върви също с нормално темпо. Срока на строителство е 3 години, така че 26-та края трябва да бъде готов и той. И да разкажем, може би, за продължението по Царица Йоана и за състава. По Царица Йоана още 2 станции, 2 км трасе, заедно с булеварда Царица Йоана, са в етап на обществена поръчка. В септември трябва да се внесат оферти. Ако нямаме обжалване, до края на годината може да има изпълнители. Буквално тук отиваме в НАК във връзка с отчуждаването там да дискутираме, да се ускорят и те, за да може другата година да започне строителство там. Срока също е 3 години за този участък от датата на започване на строителство. Благодарим. Благодарим.